Здравейте на всички! Днес ще отговоря на един важен въпрос, който много хора ми задават. Нямам хора, няма на кой да предлагам продуктите, как да се справя с това? Това е често срещан проблем, но има решение. Първо, започнете с вашия личен кръг. Много хора подценяват колко ефективно може да бъде да започнете с приятели, семейство, познати. Споделете с тях вашия ентусиазъм и опит с продуктите. Ако те видят, че вие вярвате в тях, е по-вероятно те да проявят интерес. Второ, използвайте социалните мрежи. В днешния дигитален свят социалните мрежи са мощен инструмент за намиране на нови клиенти. Споделяйте полезно съдържание, което демонстрира стойността на продукта ви и ангажирайте вашата аудитория с въпроси и дискусии. Бъдете активни в групи и форуми, където хората обсъждат теми, свързани с вашия продукт. Трето, участвайте в местни събития и мрежови срещи. Това е отличен начин да се запознаете с нови хора, да разширите своя кръг от контакти, бъдете активни, участвайте в дискусии и представете продуктите си по начин, който подчертава неговата стойност и неговите ползи. Четвърто, не се страхувайте да помолите за препоръки. Доволните клиенти са най-добрия източник на нови клиенти. Помолете ги да споделят своите положителни впечатления с техни познати и да ви препоръчат. И накрая, бъдете постоянни, търпеливи. Изграждането на клиентска база отнема време и усилия, но с правилния подход и ангажираност ще постигнете успех. Гарантирам ви. Не забравяйте, че всеки клиент започва с една първа среща. Съсредоточете се върху изграждането на връзки, предоставянето на стойност и хората ще дойдат. Благодаря ви, че гледахте. Ако това видео ви беше полезно, се абонирайте за още съвети и вдъхновение в този линк. Благодаря ви и хубав ден!